няма начин при толкова рискуване на сервиса да не се стига и до грешки. Въпреки това, непредизвиканите такива са повече за българския отбор. 6 срещу 4. Чува се много по-добре българската агитка. Сега аз на Виктор Йосифов. Със силен сервис трябва да отговорят и българите, за да спечелят този матч. Втори аз на Йосифов. Отличен Виктор. Точно